Kosovo. Kosovo. Не знаю, но все движение странно, странно. Сменя посоките. Движи се на зигзаг. Или поне аз така мисля. Сменя си яркостта. Хоп, изчезва. Или мина за тобълци, не знам. Изчезна. Ето го там пак. Вижда се много леко. Няма да мога да го снимам. Просто му изгаснаха светлините. Виждам го като черна точка. Движи се без светлина. Не може да се види през камерата. Вече го изгубих от поглед. Но накрая се виждаше като малко черно потънце. Какво беше това? Най-странното нещо, което съм виждал със сигурност.